Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. При мен отново е Кирил Горанов. Добро утро. Добро утро. Радвам се да те видя отново. Знаеш ли за какво не сме си говорили с тебе или ако сме, може би съм забравила? Отмина ретроградния Меркурий, времето в което всички се притесняваме, дали ще ни се щупи техниката, дали да подписваме договори, дали в разговори с хората. То там и хрумна идеята, че не сме си говорили, има ли отношение астрологията, например, в подготовката ни за брак, може би зодиите, дали се привличат, дали се отблъскват, или пък кога е удачно да подпишем договори, защото брака всъщност е един договор, един вид договор. Да. Значи, по принцип, в астрологията си има цял дял, който се нарича прогностична астрология, и тя се занимава с прогнозирането на абсолютно всичко. Включая кога е подходящ момент за подписване на договори в бизнес план, подписване на договори в брачен план, подписване на всякакъв тип договори като цяло. И в прогностичната астрология се ползват методи като транзити, прогресии, соларни възвръщания, планетни възвръщания, които могат да дадат възможно най-добри дати, в което, нали, по принцип трябва да се разглежда, когато става въпрос за някакви по-дългосрочни договори. Добре, хрумва ми, тогава има ли разлика в това дали подписваме договор с наш бизнес партньор или договор брачен в случая, и какво може би е важно да знаем, защото, например, ако е брак, предполагам, че трябва да знаем да. За единия и другия от точно двойката, така. Дата, час. Ако подписваме пък фирмен договор с бизнес партньор, там какво трябва да знаем? Сега да го обясна по този начин. Значи, когато става въпрос за подписване на брак, винаги първо се прави съвместимост между двамата партньори, прави се композит, говорили сме за това нещо. И след това вече се подбира дата, която е подходяща не само за единия партньор. Тя трябва да бъде подходяща и за двамата партньори. Защото все пак ще живеят двамата. Точно така. Като естествено, хубаво е да се избягват периоди на ретроградност, както на Меркурий, така и на Венера. Даже тук Венера бих казал, че е малко по с висок статут. Защо? Венера си отговаря точно за договори, за брак, за бизнес договори като цяло. Докато Меркурий по-скоро е малко по-документален типаж, като архетип на планета. И всъщност, ако Меркурий става три пъти ретрограден в годината, естествено не е добре да се подписва, нали, брак по време на ретрограден Меркурий, както и във фаза на статичност. Това, което хората не знаят всъщност, е, че Меркурий преди да стане ретрограден има около една седмица фаза на статичност, и след като свърши ретроградието си, има още една седмица. Така че тия 20 дни, като им добавим две седмици, спокойно стават 30 и кусур дни. Чакай сега, че ми стана интересно малко да избягаме от темата, за която говорим. За Меркурий, да те върна. Тези статичните и след като е изтекла, те ли са по-опасни? Защото са много астрологи казват, да, че силата е по-голяма там. Бих казал, че даже повече се усеща ретрограден Меркурий и Венера в фаза на статичност. Докато при Меркурий, примерно около седмица статичността преди и след фазата на ретроградие, при Венера това нещо може да стигне до 12-13 дни. Много повече? Да, много по-бавна е. Оттам идва цялото нещо. При Марс статичността може да е около един месец. Добре, и да се върнем сега на брака, да. че ми идеята е, че когато се подписва брачен договор, е хубаво, нали, датата да бъде по такъв начин подбрана, че да е добра и за двамата партньори. Нали, трябва да се разгледат наталните карти, трябва да се види кога е най-подходящия период за подписване на такъв тип договори. Другото нещо, което е, когато става въпрос за бизнес договори, там няма как винаги да имаме данните на човека от среща. Защо? Защото имаме юридически лица, така наречени. Да, и може фирми. Да са няколко съдружници, пък, например, да, тогава абсолютно. Към кой да се обърнем от тримата. Точно заради това, примерно, ако е фирма от 4-5 човека, се взима и самото издаване на фирмата, влизането и в действие. Като регистрацията дата, на да, самата фирма. И се работи с нея. Но, въпреки всичко, когато става въпрос на бизнес договори, е изключително важно да се гледа Венера, дали не е в ретроградна фаза. Защото ретроградието на Венера може да разваля договори в бъдеще. И е много важно да не се стартира на такъв тип период. Но това много зависи от самия период на създаване на фирмата. Отделно, нали, през прогресиите
може да се види, буквално да се направи натална карта на брака. Нали, на датата, на която започва брака, това е датата на подписването, се прави натална карта. Както когато се ражда човек, както когато се създава фирма, така се създава някаква форма на съюз. И всъщност заради това Меркурий и Венера са изключително ключови, защото те са по, как да кажа, по-пъргави са като планети, те са бързи планети. Значи, ако хванем за пример един Сатурн, Сатурн 6 месеца от годината е ретрограден. Той няма такова отношение, нали? Нали, толкова свързано с брака, има отношение свързано с фирмите. Нали, има едни 6 месеца, в които е окей, едни 6 месеца, в които не е окей. Да се правят договори. Но това не винаги може да се осъществи. Факт, когато се правят, подписват договори, било то подаване на документи за работа, също е хубаво да се гледат фазите на Меркурий и на Венера, къде минават в наталната карта. Нали, това, което казах, нали, че брака всъщност си е форма на договор, в астрологията си имаме много точно учреждено, всеки един дом си е свързан с различни теми. Петия дом е дом на децата и на любовта, там е романтичното влюбване, а седмия дом вече са партньорства. Значи, тук може да са брачни партньорства, тук може да са и дългогодишни партньорства без подпис. Също така. Защото на много места се твърди, че седмия дом е свързан само с подпис. Не, когато живеете с един човек повече от 4-5 години, даже без такива формални договори, пак се води седмия дом да се гледа. Нали? Отделно имаме домове, които следват пореден номер. Дом на първи брак, дом на втори брак, дом на трети брак. Имам клиенти, които са с по 4-5 брака. Абсолютно всеки един от браковете се вижда вътре в наталната карта. И виждаш ли несъответствията, които са били в предишните връзки? Аз не мога кажа несъответствия. И защо по-правилното, не са се случили? По-правилното е, че всяка една връзка, всеки един брак е факт. Това е някакъв даден урок, който човек трябва да вземе. Несъответствия винаги има. Няма напълно съвместими хора. Ако има напълно съвместими хора на 100%, те много бързо ще си умръзнат. Да, то няма да има интерес между тях. Всъщност всяка една връзка, тя е един урок в нашия живот. Подписвайки договор с този човек, ние се съгласяваме да спазваме дадени правила. То това е Венериното в случая, защото седмия дом, с който е свързан брака, е на Венера. Той е на Везни. И Везните са много интересен знак, защото те са единствения знак, който не се олицетворява от животно или от човек, ами просто от едни Везни, които са символ на равновесието. Това е едно от основните неща. Всъщност ние се обграждаме с хора, които да ни балансират. Ето това е най-важното. Да. Знаеш ли, понеже имаме съвсем малко време, нам е интересно какво би се случило, например, ако ти дойдат при тебе една двойка, която е решила вече да узакони, така да се каже, връзката си, да сключат брак и, да кажем, ти проверяваш тяхната съвместимост, наталните им карти се оказват, да речем, 15 март, датата възможна за подписване на брак, да. Но се оказва, че точно в този ден това не може да се случи. Ако се подпише брака на 14, на 16 или пък на 17, тогава много ли е голямо разминаването? Зависи от какво зависи? От картите. Зависи от управителите на седмите домове. Много е финно. Нали, бих казал, че тук по-важното е да се разгледа първо наталните карти и да се каже кога е най-добрият период. Вече ако те имат желание, много бързо може, нали, това нещо да се промени. Нали, кога трябва да се подпише. Защото много често ме питат, нали, кога да е брака и сватбата, ама то тогава не може. И аз им казвам, направете си брака, подписването, пък след това си правете купона. В смисъл, купона... Купона няма връзка с подписването. Да, няма връзка с сватбата, точно така. Много ти благодаря за този разговор. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Ще те очакваме следващия понеделник с поредната интересна тема за звездите и какво ни казват те, и да се научим, може би, малко повече да се вслушваме в тях. Благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво още сме ви подготвили.